Има моменти в нашия живот, когато чувстваме, че не можем да продължим напред, когато сме изгубили пътя и не можем да намерим светлината в тунела. Всъщност всеки един от нас идва на този свят сам и си отива по същия начин. По пътя си обаче кръстосваме съдбите си едни с други. Срещаме хора, заради които си струва да жертваме себе си. Струва си да сме тук и сега. Струва си да живеем. Понякога тези хора остават в живота ни, а понякога не. А точно тези, които ни напускат, остават най-трайните следи. В страданието си човек израства духовно. Тогава се учи да се бори и да оценява това, което има. Мисията на всеки един от нас е да събере нужните преживявания и когато го направи, да продължи напред. Това, което искам да ви разкажа, не е просто моята лична история, а историята, която може да бъде на всеки един от нас, защото всеки има своите моменти на колебания, на несигурност и се чувства слаб и изгубен. Аз бях обичан и обичах. Давах всичко от себе си и държах на човека до мен. Но с времето нещата започнаха да се променят. Щастието, което откривах малките неща, докато бях влюбен, започна да се губи. И на негово място дойдоха проблемите. И малко по малко любовта изчезна. Удоволствието от това да бъдеш само с твоя любим човек изчезва. И много често идва обратното. Желанието да споделяш моментите си с други хора. Не знам, вероятно това се дължи на постепенното избледняване на чувствата, на липсата на отдаденост на единия или на двамата партньори. Сега осъзнавам, че просто идва момент, в който хората се разделят. Колкото и да е трудно, то просто се случва. Налага се тогава, когато прави всичко за любимия, а той не го оценява. Не уважава твоите чувства, твоето мнение. Защото колкото и да е силна една любов, ако няма разбирателство и доверие, то тя е обречена на гибел. Случва се, защото искаме да следваме своя вътрешен глас, който ни шепне да вземем живота си в свои ръце и да продължим напред. Да не губим повече възможности и да помислим най-накрая за себе си. Защото докато човек обича истински, той мисли най-вече за щастието на своя любим, а след това за своето собствено. Всъщност всичко това е вече минало за мен. Затварям най-красивата и едновременно с това най-тъжната страница в живота си и събирам смелост да продължа напред. Защото знам, че колкото е труден живота понякога, той трябва да бъде изживян по най-добрия начин. И когато осъзнаеш, че не можеш да спреш събитията, определящи посоката на своя път, то единственият вариант е да намериш онази вътрешна сила и да продължиш напред. Да намериш за какво да се бориш. И не на последно място да вярваш. Защото какво е човек без вяра? Как е възможно човек да живее без да вярва, че бъдещето ще бъде по-добро? Аз ще взема тази вяра и ще я превърна в своето най-силно оръжие срещу трудностите в живота. Защото вече знам, че колкото и да е труден той, аз съм тук, за да дам най-доброто от себе си и да го изживея по достоен начин. Затова избирам да се боря до край. Никога да не се предавам, дори да остана сам срещу всички.